студиото на Европа. Сутрин вече е Ваня Григорова, икономическият съветник на КТ Подкрепа. Добро утро. Добро утро. Сега, покрай всичките тези дискусии за фалшивите болнични, имаше пак поредната тристранка вчера, напът ли сме да си направим още проблеми с част от мерките, които визираме и които имаме вече като препоръка, за да пребориме евентуалната поява на коронавируса? Защото чуваме за едни 14 дни под карантина, в които трябва да оставаме. Включихме колегите с медицинско лице, които ни казват как ние сега личните лекари ще задължаваме хората. Говори се да си вземаме, т.е. на собствено усмотрение, неплатен или платен, ако преценим, и работодателя. Отваря ли се нов фронт по линията пациенти, лекари, работодатели, точно по отношение на болничните, и сега някой да не вземе пък и съвсем недобросъвестно да се възползва от тази ситуация, и още един повод на работодателите да кажат санкции трябва? Вижте, това е извънредна ситуация, в която правителството спешно трябва да реши тези хора трябва ли да бъдат под карантина или не. Това наистина е в ръцете на управляващите. За съжаление, вчерашния отговор на господин Ананиев на зададените му от ваши колеги въпроси не беше удовлетворителен. Ако смятаме, че коронавируса чука на нашата врата, ако смятаме, че има такава заплаха... То е логично. Вижте, Сан Франциско обявиха, въпреки че... къде са те? Казвам ако, просто защото все още не е доказано. Ако питате мен, тези хора, които пристигат от райони, в които има по-масова заболеваемост, мигновено трябва да бъдат поставени под карантина, мигновено трябва да бъдат тествани. И тази карантина не бива да е за тяхна сметка, защото иначе ще се опитат да я избегнат. Ето, обаче от щаба сега ни казах, ако почнем да реагираме така, означава да препълним болниците. Ние нямаме толкова легла. Затова трябва малко самодисциплина, самосъзнание, и ако мислиме, че сме имали рискови контакти и пътувания, да се задържим вкъщи. Обаче ето тук става. Добре, нека да се задържим вкъщи, но да не е за сметка на човека. Нека да е за сметка на фонда на НОИ. Нека да е за сметка на работодателя. В момента, в който е за сметка на човека, стигаме до следното. Вчера го цитирах и на заседанието на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Изследване на Нилсен от преди няколко дни. 77% от хората казват, че при леки настинки, грип и стомашно-чревни разстройства продължават да ходят на работа. Нали разбираме защо? Защото тези хора губят пари. Това показва за пореден път, че няма масови злоупотреби от страна на работници. Това обаче крие много сериозен риск при такива случаи като масови зарази. А какво означава да променяме сега наредбата за отпуските и работното време? Защото и нещо такова се прокрадна като идея, свързано с конкретната ситуация в крайна сметка. Обаче, за да се стигне до там, пак ще трябва събиране, пак много страни да вземат решение и... Не виждам защо трябва да променяме наредбата за отпуските, след като това просто трябва да бъде, трябва да бъдат дадени болнични на хората, които са под сериозен риск от зараза. Това не означава да напълним болниците. Ако един човек не е доказано болен, ако няма симптоматика, няма защо да пълни болницата. Трябва да си остане вкъщи. За да си остане вкъщи, му е нужен болничен. Ако и в този момент ние не осъзнаем, че това е ключово важно за здравето на нацията, не знам кога ще се осъзнаем, наистина. Добре, трябва ли ни сега специална тристранка, за да решим този въпрос? Категорично не. Трябва да заседание на правителството, на което те да решат, че това е важно и че трябва да има карантина. Няма такова нещо като доброволна карантина. Има задължителна карантина. А когато тя е задължителна, трябва да бъде с болничен. Точка. Сега, ние няма как такава ситуацията, обвързваме, обвързваме двете теми. Не случайно и на самото заседание така стана въпрос за коронавирус. Това е проблем, който чука на нашата врата, и макар да е необичайен и да е извън стандартните правила, ние няма как да не го изговорим. Но в крайна сметка, така ли, иначе от поредното ви заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество до сделка не се стигна по въпроса за болничните, или напротив, задава се нещо? Напротив, стигна се до сделка, и тази сделка беше постигната още в рамките на заседанията, които провеждахме в комисиите към НСТС. Знаете, че имаше няколко така пакета от мерки, които бяха предлагани от страна на правителството, от страна на работодателските организации и прочи, на лекарите и така. Това, което съвсем общо бих могла
да направя извода от цялото нещо, е, че в общи линии бяха приети мерките, които бяха предложени от страна на правителството с леки модификации. Там, където не можеше да бъде изпълнена мярката, просто трябваше да бъде променена. Тоест има решение конкретно. Какво? Има решение конкретно, това са няколко мерки, но отбелязвам, те са на концептуално ниво. Те не са описани законови мерки, които сега ще се гласуват в Народното събрание и приключваме. По-скоро е РЗИ трябва да засили контрола чрез, втора експертиза, която при случаите, в които тя може да се приложи, а именно при по-дългите заболявания. Защо? Защото има реални случаи, в които цели колективи сериозно страдат от хемороиди в рамките на няколко месеца. Очевидно е, че това не може да е така. Очевидно е, че има нужда и има възможност да се направи втори преглед, който да установи дали наистина е този. Но това, на което категорично се противопоставихме и двата синдиката, беше тази втора експертиза, втори преглед да се прави от лекар, на когото плаща работодателя. Очевидно е, че той не може да бъде обективен. Очевидно е, че не можем да се съгласим и с друго предложение на работодателите, именно човека да отиде при личния си лекар, да получи болничен, който след това да се завери от лекар на работодателя. Защо? Нима той ще отхвърли експертизата на личния лекар или на специалиста, който е издал болничния, или на болницата. Абсурдни предложения, които очевидното им намерение чисто технически да изхвърлят част от болничните, като не ги одобрят. Какво остава на работника? Да съди. Е, можеш ли да съдиш при всеки един болничен? Не, това е пореден... искаха да отворят поредна врата за натиск срещу работниците, така че те да не взимат болнични. Защото и в момента има много сериозен турмоз над хора с увреждания и майки с малки деца, за да не взимат болнични. Тоест не искат да плащат, иначе казвам. Не искат да плащат, да, точно така. Какво обаче означава бизнесът да бъде своевременно информиран при издаването на болнични? Аз това не мога да се го обясня, защото такова искане се появи. Не само искане, то е сред мерките, които са одобрени, и не мога да разбера защо колегите от работодателските организации вчера няколко часа повтаряха, че искат такъв достъп. Той е записан в мерките. Това означава да се създаде техническа възможност в първия момент, в който болничният бъде описан електронно, работодателя да има възможност да го види, но за собствения си работник. За да знае, че в този ден и в следващите няколко дни, колкото е болнични, няма да може да разчита на този работник. Добре, нали обикновено практиката е такава. В момента, в който си вземаш болничен, ти информираш работодателя. Имаш два дни, мисля, или три, в които трябва да отидеш и да си предадеш болничния. Практиката всъщност е, че работника се обажда по телефона и казва: днес ми е лошо, няма да дойда на работа. Защото да речем, ако личния лекар след обед, той сутринта е на работа, се обажда още сутринта. Факт е, че това е до голяма степен уредено. Но работодателя няма документа, който доказва, че този човек наистина е болен и наистина, примерно 5 дни няма да бъде на работа. Е, сега живеем в информационна ера. Веднага може това да се изпрати или по телефона, снимка, или... Има затруднения за това, и те са, как да кажа, чисто процедурни, тъй като не рядко се случва самия болничен да бъде описан на следващия ден и тогава да бъде изпратен в НОИ. Оттам се получава този лаг във времето, в който работодателя няма документа пред себе си. Което, пак казвам, не означава, че той няма информация. Работникът по принцип се обажда. Но да, съгласни сме, че това трябва да бъде уредено и че работодателя трябва да има възможност да го види. В момента, вичи, в който бъде вкаран в системата, тук няма спор. И никой не отрича нуждата от това. В този смисъл смятам, че този разговор просто трябва да спре, за да не въртим една плоча, която е безсмислена. То, да разбирам ли, че изчистихте вече споровете около болничните? Не, защото в крайна сметка казах няколко от мерките, които бяха поискани от работодателите и на които ние се съпротивлявахме, не ги подкрепихме. И още една мярка ми се ще да спомена, това е искането работника да няма право на обезщетение за временна нетрудоспособност, майчинство, обезщетение за безработица и пенсия, забележете, ако неговия работодател не е внесъл осигурителните вноски. Разбирате ли? Работодателя не е внесъл,
работника да няма право. А кой го иска това? Работодателските организации. Това беше част от пакета мерки, нали, които ако беше... Те не са внесли, как те, каква е логиката да го искат? Не, няма логика. Логиката е просто да урежем права. Вчера вече имаше лек така, пробив от страна на някои работодателски организации, като беше направен така жест за това, че да, не искаме да ограничаваме правата на работниците, ама да търсим решение. И ние искаме решение. Но решението такова, което виждаме в нормалните западноевропейски държави, е много сериозни санкции по отношение на работодателите, които не са внесли осигуровки. Добре, последно трябва да приключим, колегите притискат и то с основание. Кога ще имаме де-факто нещо черно-бяло, спрямо което да се съобразяваме? Черно-бяло, може би след около 2 месеца, когато трябва да се опишат всичките тези неща, да минат през Народното събрание, да минат през обсъждане и така. Но ми се ще да кажа последно за коронавируса, тъй като това е темата. Виждаме, че в Китай беше приложена дори мярката работодателите да плащат пълните заплати на тези, които дълго време са в болнични. Така че работодателите, ако но, сега но се дърпат... може би, когато са доказани с... Абсолютно. Така че работодателите... Да не дъркаме опашката за дявола, ама да вземем мерки. Да, именно. Ние трябва да знаем, че сме на прага на необичайна ситуация. И ако 3 дни им се струваха много, се опасявам, че идват по-тежки дни. И за тях, и за нас. Ваня Григорова от КТ Подкрепа. Продължаваме след минута.